кои са режисьорите, статистите и истинските герои в обществения филм на нашия живот. Зад кулисите с Гергана Никленова. Гледайте! Започваме! Как ще откриеш предаването за тебе? Добър ден! Вие днес сте с Марин Младенов. Да знам. Бърво е първо много добър актьор, плюс това той има една особена харизма да бъде обичан от всички и е адски чувствителен човек и в същото време на сцената е много ярък. Това са, според мен, един от най-консумираните актьори от режисьорите, от публиката, от всички. Да, той не изглежда, но всъщност вече 70 години и върви напред с бързи стъпки. Много се радвам, че е в такъв тонус, толкова е жизнен. Майсторството му и любовта му към занаята не спира и слава Богу, че са такива хората, които работят в Драматичен театър Пловдив. Ние сме театъра с доста актьори, които са така над пенсионната възраст, които обаче са в театъра не защото са любимци на директора, а са най-важното любимци на публиката и публиката ги иска да бъде при нас. На всичкото отгоре и режисьорите ги искат. Така че аз съм щастлив, че те работят при нас. Живот и здраве, да ми са живи и здраве, да са живи и здраве на пловдивската публика и да имаме още такива юбилеи, които с удоволствие ги правим, защото те най-малкото го заслужават. От Пловдив съм, девчанин истински, може би второ коляно или трето, някъде там. След казаната кандидатствам във Витис, моят учител беше брат ми, той ме е подготвил. Отрасте приеха. Да, даже имах някаква шестица, която аз съм много се учуди. А защо Мъро? Как стана да ти викат Мъро? Не, случайно. Те ми викаха графа. Не от Черните ангели, а ми излезе име в Витис графа. И тогава на втория, третия месец ме взеха във филма. Там пък случайно ролята на графа, защото той е от такова семейство, отрича се от баща си, защото той е такова капелик. А как реши да станеш актьор? О, това е много дълга история. Аз исках да стана първо, не знаех като по-малък, да свиря в ресторант или нещо, да пели, не мога да пея. И постепенно, брат ми имаше един много приятел, който много четеше, много умен. И след това в училище имахме театър, нашата учителка по история. Тъй, че това е много стара. Да. Брат ми така тръгна и аз. Постъпките на батко? Не постъпките на батко. Аз си исках и аз да... Да. А помниш ли си драматичния монолог във Витис? С какъв материал кандидатваш? Да. Това е страшен монолог. И там имаше един номер, който правихме с брат ми. Аз се явявам и те казват какъв монолог ще кажете. Аз казвам монолог на Хамлет. И те казват, стига с това Шекспир. Аз викам, не е Шекспир. Карел Чапек. И тук...
кажете го, интересно не стана. Те не са го чели. Там интересното е, че по-съвременен стил, нали, в английския Хамлет е да бъдеш или да не бъдеш. Това е въпросът. Да бъдеш или да не бъдеш. И се спира. А тук е да бъдеш или да не бъдеш. Но какъв да бъдеш? И почва да се задава хиляди въпроси. Писател ли? Да говори с народа ли? Да убие това ли, този мезерник бащата, да накаже майка си и почва да се колебае и да се лута какъв да стане. Да стане актьор и накрая най-смешното и казва, ами накрая да стана Хамлет. Нали? А комедийният ти материал помниш ли го? Комедийният? Това беше комедийният. А драматичният? Защото може да си го играш. Драматичният, то е драматично. Обаче така, аз така го направих, че те пукнаха от смях и ми казаха да си вървя. Точно това те пита. Това ме нататък те води като какъв актьор те водят? Повече като драматичен? Да. Аз мога да играя и драматични, и Дон Жан драматично. Да, защото за мен си и драматичен и комедия. Не мога да кажа, че си характерен. Да. А кой материал ти бе любим по това време? Имаш ли си такъв? Като учени в ученическите години. И кой ти е бил съответно пък труден така, нещо не ти е пасвал? Какъв материал? Какъв материал? Басня, стихотворение? Да. Стихотворение или монолог? Няма значение. Кое ти е било любимо? Най-любимо ми е Хамлет на Шекспир. На Шекспир. Това е на Карел Чапик. Да. А имаш ли някой материал, който ти е бил такъв труден, провокативен? Така да не ти е пасвал? Или няма такъв? Има. Когато Иван Добчев ме даде Лу, един образ страхотен. И аз в началото бях млад доста. И в началото нямах провокации и се чудих как да го направя. Нищо не излиза. И тогава Иван Добчев ме провокира. Аз почнах да следа баща ми там за кокошките. Така и се роди идеята и го направихме най-накрая. И стана много хубаво. И този образ и го обича много. Защото и много трудно стана. Аз бях стреснат, защото всички други земни артисти влезнаха в кожата, пък аз... Нищо не става. Връщам те във Витис. Връщам те във Витис. Така имаш ли си предпочитание към преподавател? Какви спомени имаш от учителите тогава във Витис? Да. Аз щях да бъда при Мандаджиев. Обаче те там се разбраха, Мандаджиев и Островски. Островски фактически ме взе, а Мандаджиев взе някакъв хубавец. И ти си хубавец? Не, аз съм чаровник. Не съм хубавец. И тогава се размениха. Островски ме искаше мен, защото Мандаджиев искаше да ме вземе мен. Така размениха и там отиде едно момче много красиво, много готино. И какво стана с него, не знам. Обаче... Нямаше данни, да. Какво си спомняш от тези години? Какво научи от твоя преподавател? Много. Научих и аз имам среща и с Апостол Караметев, когато каза, че не бива да ставам артист, защото брат ми вече е в института и брат ми каза така. Добре, и това. Няма да го слушаш. Правилно си постъпил. А от Островски какво запомни? Имаш ли някакви? Островски голям преподавател. Голям преподавател. Научи на толкова много неща. Да. Той много ме обичаше и тогава заснехме втори курс на един филм по истински случай. Васо Михайлов игра много хубаво. Там тогава взе награда. Аз гоних Васо Михайлов, защото такъв старшина фашист, който се скрива, идва нали, тази власт и той се скрива в едно затънтено село и започва там да люби една хубава жена, която няма мъж, всички се страхуват от него и аз излизам от затвора, пращат ме там по партийна мисия да го хвана и да го вкараме в затвора, но той ме убива. И ме застрелва така на един кадър, дава се с Мани Херата, аз на една поляна и той ме гръмва. И много артисти. Там играха големи Слабаков, Иван Несторов. Ама много. Имаш ли предпочитан актьор или предпочитан актриса, с който да си партнирате през това време? През кое време? В киното и в театъра? Не.
В киното много, много съм доволен и от Доротея Тончева, защото тя ме научи на едно нещо много важно. Аз това не го знаех, защото бях много първи за втори месец. Нищо не знаех, когато ме взеха в Черните ангели. И тя ми каза само едно нещо и аз го запомних. Когато играеш в киното, защото в театър може да не го правиш това, гледай партньора си в очите. Това е абсолютен... А с някой актьор, който така да си партнирате добре, да ти е голямо удоволствие? В нашия театър или в... И в театъра въобще как чувстваш? Защото е различно, ако е в киното. Да. В киното кой, с кой си партнираш най-добре? Ами в киното... Не знам, там е много сибично. Там се снима на парче. А в театъра? В театър е по-друго. В театър вече може да имаш партньор. Партнира се много добре с Стефан Попов. Има доста артисти. С Тосков. Не знам. Трябва да попиташ по-добре в какъв смисъл в пиесата или... Или как? Както си партнирате? На сцената с кой си чувстваш най-спокоен, най-ти е забавно? Ами... Най-те провокира? Ага. Ами доста са. Симо Алексеев, той също е много... Той е по-млад от мен, но... Ами... И каза, де. Ярък спомен от театрален спектакъл, да ми кажеш, защото ще питаме... Ми казвам веднага. Значи прави една любовна, Островска прави една любовна, вече сме трети за четвърти курс и стъпваме на сцена. Вече на публика играем. С билети, с всичко. Сериозна работа. И аз играя любовник, нали? Ти си бледа Луиза. Страшна работа, значи. Жестоко, подготовки работи. И първият спектакъл, аз трябва да кажа текста, ти си бледа Луиза. И оттам нататък никакъв текст, бяло петно се появява, а идват приятели. А се оказва, че една от приятелите, приятелката, е бременна. Тя от притеснение почва да ражда. Аз не знам. Идва ли нейка, изважда. И това съм го запомнил като... За бяло петно, ти си бледа Луиза и оттам нататък почват да треперят краката ми. А в киното има ли такива и такъв ярък спомени? Защото там дубли върват по-друго. В киното е по-сложно в друг смисъл. Там има. Има в разни интересни случки имаше в Черните ангели. В Зарево на древа много, защото там имаше много артисти, даже и чужди, руски, немски. Там пък беше много трудно, защото все ночи си войник на война. Аз играех с един шпаген 5 кг и 200 грама. Помниш ли? От сутрин до вечер. Иска се издържливо, сериозно и дисциплина. Сериозно и много дисциплина за хокейския. И там не става. Ставаме 5 часа, 5 и половина, отиваме на снимки. До вечерта, 6-7, някой път в 8 вечерта. Имаш ли така, ако си правиш една равносметка назад, в кой колектив, в кой екип ти е било най-забавно? Много е важно от режисьора. Значи тук имаше в Пловдив на времето много силна група. За да го кажа по-точно, защото хората ги познават, това са Иван Добчев, примерно, и Любен Гройс. Те създадаха тези групи, а Любен Гройс е школа. И всички искаха да играят при него. Аз бях приятел с Любен Гройс и началото ми даде една малка роля, мъничка роля. Две излизания имах само. Винаги се пляскат. Той като къщи пляскат. Аз казвам, кой ще ми пляскат от толкова? Ще видиш. Няма малки актьори, няма малка роля. Аз излизах и казвах няколко думи.
Аз имам такива спомни от моето детство. Ти като се появиш, просто започваха аплаузите и в някой път, когато беше много смешен, залата просто лумваше от смях. Аз имам много и Боряна на Руси Карабелев, не се това скорошното, сегашното. А коя роля си определяш така за тебе като връх? Като връх ли? Като връх, естествено, Дон Жуан. Като студент? Като студент, там играх във втория и трети курс, ма взимаха да играя при големите, но там си спомням, че играхме при един скопски режисьор, от македонци, станахме приятели и той правеше Бранислав Нушич. Страхотно. Аплауз за аплауз беше. В Витис ги бяхме, те бяха четвърти курс, изпит на работа него на режисьора, а ние бяхме малки. Трети, имаше май един втори, нещо такова. А какви режи? Голям кеф. Голям кеф и публиката са кефи, защото е много Бренславност. А какви режисьори ти допадат? Имаш ли тип режисьор, който ти допада? Не конкретно като име ми, като подход, като... Сега ще ти кажа. Тип Любен Гройс, защото той е голямо ниво. Тип Иван Добчев. Те са като Маркови, Пламен Марков, този голям режисьор, който направи Иван Вазов, който се е в военния театър, Михайловски, нали, който ще го покана. Сещаш ли се който? Не се страхотен. Режисьор беше тук, сега ще кажа кой е, затова те държа в напрежение. Но е много важно това. Без режисьор, актьор е... А имаш ли предпочитани автори или пиеси? Да. Обязателно Шекспир. Играл съм доста. Шекспир, в съвременните така автори им допада ли ти нещо? Да, абсурдни. Пинтер, това много рядко се прави. Да, Пинтер, наистина, защо толкова рядко се прави? Сложно ли е? Това е много сложно и хората не гледат. Няма много гледат. Стига, толкова ли е? Положението зле. Много е сложно и много това са висши такива неща. Значи ти се играе Пинтер сега, ако ти предложат Пинтер? Абсурдно, да. Не само Пинтер. Не само. А какво друго съм Пинтер? Ами Романския театър. Какви автори има? Какви поети има? Какви писа? О, това са на нивото на Иван Вазов. На това. Да. Театър или кино? Театър. Но... Киното е като така един друг гъдъл. Въпреки, че те нямат в един друг смисъл нямат добри точки. Но имат много добри точки в друг смисъл. То трябва да се обясни иначе. Не, публиката няма смисъл да го знае. Да, от актьорска гледна точка. Трябва да ги знае тези неща. Аз не знам сега в надвис на какво ги учат, ама много слава работа. Много слабо. Виждаш криза? Огромна. А къде смяташ, че е разковничето на тая криза? Защото тя девалвацията върви изобщо в държавата. За това да ни говорим. Преподавателите. Не може сега само един мухикан като Стефан Данилов. Не може. Тоест липсва приемственост ли? Да, и някой да се мъчат там от колегите да стават да учат. Не става. Трудно е, много трудно да се завърти това колело. Като че ли атмосферата е малко по-различна? Преди си спомням клуба на актьора, да те върна в тези години. Ма това е... Сега защо няма клуб на актьора? Ами, защото е друго време. И тук по други причини появиха собственици, почнаха да насъдат театъра, взеха си... Не, аз говоря за духа. За духа. Защото като има желание, място винаги може да се намери. Не става въпрос за място. Тук по някакъв начин загубихме тогава битката и можеше да има клуб, да продължи да има клуб. Можеше, но времето почна се търкаля, почнаха да идват различни директори, никой не щеше да се захване така. А какво си спомняш от тези години в онзи клуб на актьора? Беше много забавно. Страшно. Бухема, страшно, актьори, да, режисьори. Поети, писатели, художници. Имаше и от милицията, които напознаваха, идваха при нас да пият, защото не ходиха другаде на адвокати. Много, много хора.
Там идваше и естествено и хора, които идваха само да пият, ние ги принуждаваха да ги изгонваме. Липсва ли ти онази атмосфера? Много, много. И Кристал, ако се спомниш, Кристал, там пък също имаше там друга атмосфера. И Кръчма Пловдив, което вече аз мисля, че хората, младите, даже не знаят за какво става въпрос. Няма го този дух на бухема, на, да, и писатели, и художници, и актьори да водят творчески разговори, да се забавляват. Се дръпна, защото това ново време някак си наоплаши не само финансово, на сви и с проблемите, оплашени, и ние се пребрахме. Не само хората на изкуството или това, и обикновените хора, те се пребраха, за да могат да се защитават, защото виждаш какво става. Сложно е. А според тебе как се убива професионално един актьор? Много лесно. Не го взимаш. Не може да се вклини, да кажем, в... не го... Има такива затворени артисти добри, не ги взимат и той почва да лине. Има ли такова нещо като пенсиониран актьор? Има. Аз съм пенсионер в момента. Аз ти говоря за душата и за професията, за можелето. Ама играе пенсионирана. Абсурд. Не може да има. Но като остаре един артист и почва, ако боледува, не дай Боже, чукна на дъл. Виждаме една Стоянка Мутафова, тя как още играе. Това е феномен. Да. Това е феномен в природата. Всички не можем да бъдем Стоянка. Това е феномен в природен. Това са други закони. А идвало ли ти в даден момент ти е било, както казваш, новото време, затварянето, да се откажеш от професията или тя ти е не, в кръвта? Не. Не можеш. Аз ако малко се отдела от театъра, въпреки че, защото... Върта се и гледам пак да хвана единицата и да дойда, или да запала малката си кола и да дойда в театъра. Какво е сцената за тебе? Казва, че тя привлича. Един път качули си се на сцената, просто тя те притегля, така ли? Притегля те, защото, вероятно, и това е истина, тук са минали много големи артисти, които са отишли в София. И много артисти. И много големи, още и Вазово време на сам. Тук има такъв дух, такова привличане, че нощно време има звуци. И Анеля Ташева нещо подобно ми каза преди време. Не само Анеля. Да. А какво ти е отношението към моноспектаклите? Питам те предвид чисто прагматично. Много са трудни. Но всеки артист трябва да изиграе нещо такова, за да се сблъска. Ти имаш ли такъв моноспектакъл в кариерата си? Имал съм малки спектакли, съм играл, 169. Исках да направя на времето един моноспектакъл, но за съжаление нищо не излезе. По РФФ за един пияница. А защо нищо не излезе? Нищо не излезе, защото там режисьора нещо заболя и лекарите нещо го сбърка, той умря. Някаква фатална такава случка. Това като знак ли го четеш, да не правиш моноспектакли? А ти си много добър, ти просто като излезеш на сцената и ти я владееш. Има такъв лав като актьор, който просто е чудовище. Ти на сцената си чудовище, това е. Айди са. Помни публиката, помни, моля ти си. Аз ще ти кажа, помня това от Боряна. Още помнят кой аз ли. Значи тая пияница, това е преди 20 години, когато сме играли тук Боряна, аз играех и двата образа тогава. Режисьорът така реши, сега си го играем нормално като пиеса и други. И като кажеш кой аз ли, това при Йовков, това е знаково. Кой аз ли да съм пил? Аз да съм пил? Не. И става... А пък като играхме Шекспир, аз играех пък на големия театър там. И като ме видиш, аз бях с руса коса, играх един цар в Хасковския театър на гастрол. И всички ме закачаха. Ей, пък. Да, хората се закачат. Много а не е ли малко самотен моноспектакъл, като чисто актьорски? Естествено. И много труден. Много трудно нещо. Да хванеш тая публика, примерно.
един час или час и 15 минути. Как става? А сега как ще хванеш нашите зрители? Сега, какво ще ни изиграш? Да. На шоуто ще гледам да излизам по-малко. Така сме го намислили, защото само ще подскажам на публиката какво съм играл, така правим връзките и ще излезат и други артисти и моите синове, но няма да казвам, което ще бъде хубаво. А сега пред камерата, какво ще ни изиграеш? Ох, нищо нямам да си... Искам... Сами за Петьофи. Казах да го прочета. Добре, прочети го. Това е любимото ми и ще го трябва. Може? Добре, може. А сега какво ще чуем? Е, как какво? Луди? От кого? Ма вие не знаете от кого? Ами от Петьофи, разбира се. Да чуем. Защо ви хора ме безпокоите? Махнете се. Аз бързам. Страшно съм заед. Плета към шик. От слънчеви лъчи да шибам гнем до този падал свят. Да вие той, аз да му се присмея. Тъй както нявга, той ми се присмя. Ха-ха. Ей, такива, нали, можеш така да казваш си готорен. И ти... той сериозно, нали, и го късат. Най-накрая той сигурно се усетил. Седем или осем пъти. И след осмия път се... И се едно, лудия. Абе, човек, да шибам тоя гнев. А ти сега как ще ни го изпълниш като тебе, както ти го чувстваш на душата си? Ами, това е доста сложно. Аз затова исках, ето тук. Искаш ли от тук? Искам, откъде? Искаш ли, а знаете ли на човешка реч? А, това е страхотно тук, това за жената. Което е хубаво и за сега за съвременните. Защото... В живота е така, това също е хубаво. Така. Ей, това е хубаво. И вече го изкараме до края. Защото... Давай. Ти си. Не, ще спрем до тук. Защото това е ясно. Да не е толкова дълго. Защото е много дълго. До тук. Да. С вилда от светкави се фрък. Да. Готови ли сме? Готови сме, работим. А знаете ли на човешка реч какво е песента на пътпадъка? Тя означава бягай от жени. Жените тъй изсмукват нас, мъжете, както моретата реките. И ясно е защо. Да ги погълнат. А женското животно е красиво. Красиво. По-коварно от отрова, която в чаша златна устните ни мами. Аз пих от теб, измамлия любов, и капчица от тебе пое сладка от пълно с отровна жат море. А виждали ли сте морето вие, когато ураганът го люлее и сее в него като семе смърт? Видели ли сте ураганът като селяк с вила от светкавица в ръка? Ха! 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 Браво, аплодисмент! Защото той е бил и актьор. Ходил с артистите и фактически той го прави много... Личи си, говоримо театрално. Театрално. А стихот има се... А какво ти се играе сега? Сега? Примерно дойде някой режисьор и ти пита, Миро, какво ти се играе? Дай да го направим. Дай да помечтаем. Ами да помечтаем, ама... Ами знаеш ли, играем се, но вече на тази възраст би могло трябва някой режисьор да дойде. Заради мен да дойде да го направи. А не... Ай, ще взема Мъро, защото го познавам. Да направи и някаква роля. Да дойде, да каже. Е, тази роля искам ти да я направя. Абсурдно много ми се играе.
класическо нещо много ми се играе. Съвременно ми се играе. А съжаляваш ли, за нещо? Аз? Не. Не. Е, имам си свои така неща, които съжалявам, защото много съм преживял в личен план, но... Говорим сега за професията. Не, не. Ай, в професията съм получавал много удари. Например, когато ме номинираха в Дон Жан за Аскер, тогава бях бесен, защото пловдивските вестници написаха едно мъненко рече, значи вестника така, и тук пише Марин Младенов номиниран за Аскер. А Софийския, който взе награда, той е много добър артист, той взе наградата тогава. Три листа. Как ходи, как разхожда кучето си, как закусва. Как обяд храни дъщери, как храни майка си, как се къпе. Как поглежда листата, камъчетата в гър. Абе, може ли такова нещо? На кой си аз? Важни ли са наградите за теб и кои награди са ти наскъп? Сега вече не. Но по принцип артистът е така. Тая суета го гони. Аз вече... но да се докаже. Защото е много важно. О, то номинира. А сега да... Абсурд. Какво искаш да кажеш над младите? Защото казваш, друго е времето. Ами времето фактически за изкуство... времето не работи за тях. И те трябва да положат много големи усилия. Не работя за тях. Трябва много да четат. За съжаление, тези Google и това и онова... Убиват разни. Да, убиват. Да четат, да питат, да следат, да слушат, да кой какво казва, да наблюдават и... Много е важно. Иначе... Предаването свършва, как ще го закриеш? Ох, много е дълго предаването. Но нямаше как, защото дългата биография на Марин Младенов. Нещо такова, но тук ми дойде с Марин Младенов. Да. Как да го закрия? Не ми като пожелание ли? Искаш да кажа? Добре. Както ти дойде? Ами, значи, надявам се, че и други комши ще се обаждат да, и ще се включат и млади, докато още не е умрял Марин Младен. Нещо такова. Да. Нещо... Като смях. Като смях. Да, не, много смешно. Поканете пловдивчани на юбилея на 20-ти. Аз ги каня от все сърце. На всичкото отгоре съм убеден, че и без да ги каня ще дойдат, защото те обичат Мъро, Мари Младенов. А мисля, че и Мъро много го заслужава. Той заслужава да чуе отново техните аплодисменти и така.